3, 2, 1. И здравейте, YouTube! Аз съм Лино Мафеус и днес ще снимаме малко FC World с Слад. Здравейте! Здравейте! Да, така съм. Чай се телепортна от теб. Може да ми лайкне, но... Ама... Добре. Слад, плаше си да бъдеш малко телевизора. Я нямам малко. Само. Аре, нищо. Така, става ли? Става. Чакай сега да видим точно къде ще ходя с рейса. Аре, тук. Аре, телепортвам. Чакай. Чай. Откъде го взимаш? При тебе съм. Чакай малко. Ще ти кажа кога. Мама. Айде, ще почваме. Поръхвай се. Да съм при тебе. Айде. 3, Абе, ти я борил, бе. 2... Аре. Аре, Джой. Сега ще мога. Айде, дружно. Сега ще мога да се телевизора. Сега ще огаса телевизора. Бе, класа, много дива луди. Просто уникално. Готово. Много съм див. Клипът май ще бъде малък. 10 минутки. Обаче ние ще сме само двамата. И аз че ти ще ме отнесеш. Защото аз не съм много добър и си джаскам. Отнасям всички дървета. Не мога да хванеш нито един завой. Не, палак не съм. Този път тръгна сник. Поначало ма бегаш, когато тръгна сник. Защото ти е по-бърза плака. Не. Още, че отнасям всяка една кола, че ми лайки. Аре, утре ще снимам аз. Аз къде не съм снимал клип от... два дена, май. Защото бях взет Тексверус, правихме сърва и тази момче да го хоства, обаче нали ние не сме много добри правим. Той не се получи, той ни предложи да му настроим плъгините, ние го достроихме, обаче момчето малко ме стадна, като каза, че ще ми свали рамката, нали бях колна, той овен нека. И Хостър каза, че намаля ранката си, защото да към някаква си верига, която ще е платена за хост, такива. И най-вероятно ще съм модерат, ще съм модератор и паната и момчето ме садна и просто ми дотапе, изтри си Майнкрафта, това не си нещо също да си играм, но те си хвалих преди пак и продължавам да снимам и се почнете. Обещал съм да правя giveaway да галакси, това е скоро време ще. Аре, Слад, ти къде си е? На 75%. Ама гъс има къста, че... А ти къде си? На колко? Не мога да видя, защото дай, ще видя там това. Да, забравя да кажа, че ако някой има някакъв излишен код или просто знае някой код, не е лошо да ми пише на Skype, ще сложа Skype в описанието. Защото ми омръзна
всички да си взимат някакви коли с кодове, там се кука, CS класи, там това. Както на те най-приятно е код, че няма да го откажа. Все пак са при... Айде, цъкай. Чакай, не съм свършил още. Ма ще успееш ли да свършиш? Я че докладвам. Дали вкъм ли? Не. Сега ще играм още едно в седно и... Там 10 минути ще направя, защото... Още съм на даско и... Аре, аз ли игнах? За кой ли идна, бе? Айде. Глупак си. Нали ти ми викаш, че няма финишираш? Чай сега. Аре тук. Аз тук се върта. Аре мъртва и сега. Ти показа... Е, само. Айде. Чай, не. Тук ли? Чай, че... Тук съм, само че още не е старт. Аре. 3, Аре, старт. Мултиплеер. Кубето вече е 13 лева. Мамо. Аз съм 15. Е, какво така ще играш по-дълго? И аз съм 13 лева. Ама... Ти джуйна ли? Чай, не съм натиснал. Ливни. Чела. Ма то тук има две състезания. Ливна ли е? Да, айде. Дай. Не ми... Джойвай. Не, много още. О, джойвай. Значи, нали видяхте ли Бенвесто, сега ще ти кажа на Слад грозната едно спорт. И съм готино, ама... Ако бях аз, може ще го направя по-готино. И това си е моите лоди, просто съвършено бързо красиво лоди. Няма друго като него. Хора, не забравяйте да се абонирате за мен, като гледате клиповете, защото имам само 18 табла. Не лошо да набавя съм малко. Кой ще каже? Да го кажа. Аха. Ама аз знам как ги Аз нацелвам. знам, а сега не знам. Това състезание не съм го играл много време. Зато всичките състезания са копнати от някой днес. Не се е занимавал. Ячек едно е такова. Имам 10, искам да си пуска едно. Мерси, че ми разчистваш, ама кога е в някаква малка уличка е гадно. Защото не може да... Ама 10 литра не може да стигне. Защото... Ти все пак си слаб шофьор. Признавай си. Така се каже. Сега ще те си уточи да се смеят, ама... Кой е правда, па си макет играти си играе. Ти играеш за кеф. кеф. Трябва да съм някакво про. Или па се път твърди. Играй си за кеф, дигай си лево. Прави си коли. И да не ти дай на шапка. Само че днеска мене ма фана яда, че нали състезали бъж пред финала, те ще си мнак в една кола и победа. Ти стана трети. И стана или иднах от състезание. Или иднах от цяло състезание. Да, като се феликация. И как днеска бъж некъде бех на 98%? Да, и тук си мъжите и стана трети и... Да, бе. Толкова си кина.
Yes, 5000. Сигурно. Аре, още едно състезание. Или, аре. Още две. Защото ще слизам да ям. Утре аз ще снимам клип. Ти имаш... Може и на лига да снимам. Нямам повече. Моите са 17, така че трябва да се знае. Поредим толкова клипа и само 17 болята. Явно не мога да снимам. Ще ми са... Ама аз имам само едно интро. Аз Болата, ама... за ти даде пари. Не съм за това. И просто имаш и над 100 абоната, доста са не го оставиш и това. Преобладават си, ако имаш 150 гледания на клип, ставаш ютубър. Аз имам 150 гледания на клип, ама не на Майнкрафт, а на тая поредица с Зоки. Те си бие главата от стените и такива. На Майнкрафт имам максимум 30 гледа. Кажи на баща си да чакам. То рейси тогава. Да не съм прави на отворен чит до вас и цепвам. Бока кручи! Е сега? И ми е сега. Е сега свършим това състезание. Това е малко. Този план по-къпа и аз си бех идол да помагаш на майките, че мазичката не мога да е. Добре бе. Хора, извинявам се за шумът. Аж. Тя му пуснем едно магнитче. Минери! Е така правя. Май ще го бегам. То как се буди то? Али... Мангал. Ай, то къде е тръгнал? Тост? Аз имам 37 магнита. Аз 0 вече. Той с нитро не мога да стигне. Той много... Добре, бе, как? Той какво направи, аз това ще направя. Не, добре, че му пусна какво... Да се... Мерси, че му пусна магнита... чай, аз си пусна. Викам си на Мерси, Мерси. И аз пуснах. Аре, трети, четвърти. Айде. Можах да мина от трети. И финиширах първи. Лайка нъга. Това ми ще е край. Аз съм про-плеер. Аре, бе, нъга! Аре, бе, нъга! Не. Спечели 10 литра. Аре, това ще е краят на видео. Чай, кой е тих, малко. Утре ще... Снимам клип на NFC. И да. Това ще е края на клипа YouTube. Аре, това беше мен. Кажете довиждане, бе. Бай. Чао.